Даран Андерсън, 2200 години. С богато криминално минало, включващо изнасилване и въоръжен грабеж, през 1994-та Даран Бенелфорд Андерсън от щата Оклахома получава невероятната присъда от над 2000-летия. Когато се опитва да обжалва присъдата си, той отново губи и е осъден допълнително на няколко стотин години за всяко престъпление. Хуан Корона, 25 до животни. През 71-ва година Калифорния е разтърсена от сериен убиец, чието цели били работниците от местните ферми. Мексиканецът Хуан Корона се превърнал в най-известният и брутален сериен убиец в историята на САЩ по онова време. Когато полицията обискирала дома му, там били открити окървавени оръжия и дрехи, както и списък с 34 имена на работници и дати. Хуан Корона получава 25 доживотни присъди, по една за всяко убийство, за което е осъден. Боби Джо Лонг, 28 доживотни. През 1984 година броят на убийствата в Хилсборо рязко скочил. От около 30 до 35 убийства на година броят започнал да се увеличава с всяка седмица. За това бил отговорен Боби Джо Лонг. Той изнасилвал и убивал жертвите си, които след това захвърлял в необичайни пози. За изнасилването на повече от 50 жени и убийството на поне половината от тях, Джо Лонг получава една присъда от 5 години. 4 от 99 години, 28 до животни и една смъртна присъда. Дъдли Уейн Кайзер, 10 000 години. През 1981 година Дъдли Уейн е осъден на рекордните 10 000 години затвор за бруталното убийство на жена си. Освен това получава две доживотни присъди за убийството на тъща си и студент, който случайно е бил на неподходящото място. Присъдата от години е в книгата с рекордите на Гинес като най-дългата в историята на щатите. Габриел Марч Грандос, 384 921 години. През 1972 година 20-годишният Грандос от Палма де Майорка получава нечуваната присъда от близо 400 хилядолетия. Какво ли толкова е бил извършил испанецът, за да получи толкова тежко наказание? Бил е сериен убиец, изнасилвач? Не, просто пощален. Грандос е осъден за това, че не е доставил около 40 000 писма, което в очите на правителството било измама в особено големи размери. Това и до ден днешен остава най-дългата присъда в историята. Ако класацията ви е харесала, абонирайте се за канала или споделете мненията си долу в коментарите.